каква е 2020 година през погледа на бизнеса, ще разберем от Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро! Нека в началото на разговора да кажем, че утре ще се проведе пресконференция на тази тема. Ще бъдат представени резултатите от годишното проучване сред членовете на Българската стопанска камара относно бизнес климата през тази година и разбира се какви са нагласите и очакванията за 2021 година, като такова проучване се осъществява за 16-та поредна година. Съвсем естествено с вас започваме с отражението на корона кризата върху бизнеса, един основен акцент през 2020. Точно така, 16 години вече провеждаме това изследване, което позволява натрупване на данни и сравнение спрямо предходни години. Утре ще бъдат оповестени подробно данните, които ние разполагаме на база на това проучване. Интересното е, че може да се сравняват нагласите на бизнеса спрямо предната криза от 2009 и тази криза, която е сега коронавируса. Тази година, разбира се, естествено, новите ни въпроси са свързани с отражението точно на COVID върху дейността на фирмите. Поставили сме и общите въпроси, които традиционно задаваме. Каква е оценката за бизнес климата, какво е състоянието на предприятията, каква е оценката на институциите, както и оценка за противоепидемичните мерки и тези, които се оповестяват като антикризисни, икономически и социални. Друг въпрос е какви са нагласите, очакванията за подпомагане за следващата година, както и за бизнес активност. Като цяло се наблюдава намалена ликвидност и спад в продажбите в голяма част от фирмите. Над 50% от анкетираните декларират, че са се отказали от реализация на инвестиции. А според над 90% състоянието на бизнес климата се е влошило. Много малка част от респондентите на анкетата казват, че са се ползвали от антикризисните мерки и като цяло ги намират за ненавременни, недостатъчни и доста бюрократизирани. Като основни бариери за бизнес активността се сочи липсата на оборотен капитал от близо 80% от отговорилите, бюрокрация, регулаторна тежест, административен натиск и липсата на електронно правителство, близо 75%. Негативно въздействие оказва и променящата се често нормативна уредба. Това традиционно посочвано като пречки и бариери от бизнес средите всяка година. Какво се е случило през тази година? За съжаление, данните са тревожни. Голяма част от фирмите декларират сериозен спад в показателите си, в това число обемите на производство намаляват в 66% от компаниите, оборотите и продажбите над 70%, намаление във външните пазари, работни места в 56%, най-малко са засегнати заплатите, които намаляват в 26% от фирмите. Това се дължи до известна степен на мярката 60/40, която, знаете, в началото на нейното пускане, ние правихме анкета, тогава 8% декларираха, че биха се възползвали. След промяна на дизайна на мярката, когато тя стана приложима в работещи вече предприятия, около 20 и няколко процента са се възползвали. Прощавайте, са се възползвали от нея. Казахте така, докато го обяснявахте за мерките, че те са били ненавременни и недостатъчни според бизнеса. В началото биха се възползвали 8%, след което са се възползвали един по-голям процент. От кои мерки най-вече успяха да се възползват повечето компании? Като включваме и 60/40, разбира се. Като оценка, само две мерки мога да посоча, които имат някакъв по-висок процент на разпознаваемост и одобрение от страна на бизнеса. Това са именно 60/40 в новия дизайн и мерките за ликвидна подкрепа, които до тук действащите 3-10 хиляди за микро и малки предприятия. Това са и основният тип подкрепа, която бизнеса очаква и през следващата година, предвид ликвидната криза, която изпитва. Подпомагане с оборотен капитал, подпомагане в
част от размера на възнагражденията на работниците и служителите. Голяма подкрепа среща и идеята да бъдат отсрочени и разсрочени задължения, особено на бизнеси, които са преустановявали работа през тази година и такива, които бележат в спад в оборота си. В годината на COVID-19 имаше немалко предизвикателства, включително и политическите процеси у нас в международен план. Как те се отразиха върху управлението на бизнес? Безспорно има отражение, то няма как да е позитивно, когато няма политическо спокойствие, има напрежение. Това се отразява и на икономиката, безспорно. Знаете, че предстоят избори, така че ще видим, ще успее ли да се сформира ново правителство, в какъв срок, как ще се прилагат политиките. Знаете, че в момента се разработва план за възстановяване и устойчивост на България, както и на всички останали държави членки, който предстои да бъде изпратен за одобрение към Европейската комисия и крайният срок за това нещо всъщност е в края на месеца през следващата година. Тоест едно предизвикателство да имаме работеща администрация. Знаем около избори, администрацията не е толкова активна, колкото при действащо правителство. Така че предизвикателствата в тази област предстоят също. А какви промени трябва да предприеме бизнеса, за да продължи да бъде конкурентоспособен в условията на COVID-19? Може ли да набележим краткосрочни и дългосрочни мерки, които ще подпомогнат бизнеса да функционира успешно във времето на криза? Бизнесът постепенно се адаптира към това да промени производствените процеси, към това да промени услугите, които предлага с оглед на новата действителност. Плахи са и предпазливи бизнес плановете за развитие, но постепенно се адаптират фирмите към новите условия. С нови продукти, нови услуги, нови пазари. Имат ли отнема време, компаниите планове, с които биха реорганизирали дейността си при поредна вълна на коронавируса? Това никой не може да го предвиди, дали ще има нова вълна. По-скоро очакванията са в рамките на следващите няколко месеца до година, в крайна сметка тази ръста на пандемията да бъде овладян и нещата да вървят към така, по-разумни граници на заболеваемост и да се върви към плавно възстановяване. Трета вълна не може да бъде предвидена кога ще настъпи и как ще се отрази. Какво трябва да бъде в основата на бизнес планирането за 2021 тогава? Ами това не може да се генерализира. На първо място фирмите пристъпват към оптимизация на разходите, подобряване на веригите за доставки, комуникация с доставчици. Това много зависи от конкретния бизнес. Има бизнеси, които бележат и много голям ръст. Нали? Всички, които са свързани с доставки на доставки по домовете, в IT сектора. Много относително да се генерализира и да се даде обща така тенденция, какво би следвало да направят. Какви са очакванията и за пазара на труда? За съжаление, не розови. Виждате, че данните посочват, че за месец ноември се увеличават безработицата. И ако няма навременни мерки към бизнеса, за него ще е много трудно да задържи работните места. Данните на нашата анкета също показват по-ниски очаквания за ръст на новите работни места. По-нисък ръст за новите работни места. Да. Говорим за 2021 като очакване. Точно така. Да. Добре, и на финал като последен въпрос, не казахме нищо за привличането на чуждестранни инвестиции. Върху какво трябва да акцентира бизнеса, за да привлича такива? Трудно е, предизвикателство е. Знаете, че инвестициите спадат през последните няколко години. Нови вериги. Прощавайте, необходима е адаптация на продуктите, дигитализация на процесите, така общият тренд, който се следва и предстои, а бизнесът трябва да се трансформира, за да бъде атрактивен и към външни инвеститори.
трансформация на бизнеса, за привличане на чуждестранни инвестиции. Много ви благодаря за включването и за разговора.